И здравейте, това е моят ключка да се върнем да си тегли Майнкрафт за телефон. Да. И аз виждате имаме тази игра на ния път си ясно. Така че някъде така. Добре. Ще ви трябва Aptoide. Трябва да влезете в Search. Някакво приложение, че за Search. Добре. Трябва да влезете в Google. Някакъв браузър трябва да влезете, че добре, и пишете Aptoide. Сейчас как го написах. Добре. Добре. Пак влязохме на Minecraft Net. Нетко. Добре. Той издава сайтком. Тоест, тук ще изпише няколко много ликви. Ето. Като PewDiePie. За много. Да. Те, с които им харесва да се стелят. Sempre рекламации. Добре. То ще, което тук ще ви покажа много игри. Например, ще се опитаме да изтеглим бурито по зона. Ще се изтегли. И принцип. Тук ще ви изпиши инстал. Те ще чуем. Това е за затворили си го. Да. Просто ще ви иска по принцип да изтеглите Aptoide. Тоест няма как да го изтеглите от Aptoide, защото да. Самия Aptoide ще ви иска да го изтеглите. Както виждате го имам. Да. И сега ще ви покажа. Не мога да тегля на нощ, защото аз вече съм изтеглил. Да, няма тия. И всъщност това положение, което може да теглите. Да. Да. Тъй тук по-точно например да теглите, защото се ми каже да се тегля. И като теглите. Да. То ще ви иска направите, ама вие първо трябва да изтеглите Aptoide за целта. Тоест, ако искате Minecraft, изтеглите или някакво друго приложение, платното, то някой иска пак това безплатно Play. Иначе ти доста някои са предлагат платени зато игра. В принцип, това е играта. Нямам предвид, че е тази играта. Да. И вие знаете за как да си изгледате. И това напишете самото MC Master и така играта ще е по-лесна. Правите си профил, лесна работа. Тук само трябва да влезем и много хубаво. Като има скинове, аз ги взех оттам скинът. Това приложение, като тук го нямам. Той ми трябва сървър да стои. Ще мога да се направя сървър. 270.17.02. Това беше пак .0. Ме казах пък на 0. Е, това е моят скин. Вие го видяхте. Да. И това приложение, като играете, т.е. тук има иконка. То не е иконка, но иначе вие мапвате тук, както виждате.
вие като цъкнете тук, започвате да играете самата игра, ама по принцип в това приложение. Но вие все пак трябва да имате Minecraft да играете. Защото че играете или много стара версия, или прекалено стара версия, и няма имате друг с неща. Или напълня играйте. Това е вече не го знам. И това е. Играта, като се изтеглите, по принцип са начинаещи. Ето. Ти до съдение се изтегли, защото телефон ми не е много хубав. Вие знаете какво пишем. Да. И като се изтеглите, някакво друго да правите, само да се вкарам в менюто, че... Тоест, ето е самата игра, която е. Те сега версията нямам представа каква ще бъде, иначе тази версия е най-хубавата. В принцип е една от най-новите и изключително добра. И знаете пакетите и някой да ми помогне да команд блоковете, защото трябва да се направи един команд блок. Просто да ги гледаме моментално. Да, то ще ви иска да изтеглите самото приложение. Защото ако не го изтеглите, някак да стане. Някак. Да. Вие за това трябва да го изтеглите. Сам част ви обзаем показвам, от който правят клипчета. Самото приложение е Aptoide. Ето го. И това приложение, тук ще го ставим. Като влезете, вие направо ще влезете. Всички знаят, че сега ще... Не ако някой си мисля, че въобще не използва интернет, въобще направо се лъжи. Това трябва да видиш. То ще ви, както видяхте, ще ви иска да... Да, ще ви покане някакви особености там. И можете да кажете да възстановете. Но... Проблемът е, че... Нямам представа как да се изтегля на компютър. По-лесно да се здобиш с команд блок е по-хубаво, иначе на телефон става. Да. И някой да ми помогне, ако знае как да се изтегли, от замунда, сам дето би тая джаба пък. Това приложение едва ли мога да го изтегля. Нямам представа как да го изтегля. Да, тега моя тега приложение. Това е истински нищо. Тоест нищо. На телефона съм супер. И да спомена, когато вземете това приложение, вие можете да теглите и други игри безплатно, които са платени. В принцип, при мен Minecraft беше платен. И с този мод пак може тук да си теглите. Вижте, това всичките приложения, които имам. Ако не иска да... What the fuck, който бе? Нямам го. Да, ето ги и самото приложение. Minecraft Pocket Edition Mod. И това е пачен, както видяхте отдолу. Ако вече не иска, лица Open. Това приложение съм. И това приложение е много хубаво. Иначе нямам представа как да го активирам, защото версията ми е прекалено много. И ако да ми помогне как да го активирам. Ето, Minecraft Pocket Edition. Версията се определя на Open World Minecraft. Оказва се да е мултиплеер. Тази става само мултиплеер. И стои
Позова, това е самото някакво. И както виждате в момента имам. Да. И самата игра е много хубава. Много ще ви хареса, наистина. И се надявам да съм помогнал на тези, които знаят как да се изтеглят за телефон. Защото не всички знаят за това приложение Aptoide. Да. Не всички знаят за това приложение. И ако някой поне съм помогнал, защото в принцип човек не може да знае всичко. И затова. Както виждате, не знаете как да се промени това. Мога да покажа как да се обновите версията на Android. Не на Android, не съм на Android. Това вече не го знам. И когато се изтеглите, по принцип ще създадете лотове, както мене. Закритих мод всеки знае, аз си го направих онзи път. Тоест, вие знаете как да се играе самата игра. Тук ще едно клипче, иначе пакетите вече там е по-трудно. Вие трябва да намерите самия пакет и да го изтеглите. А пък тези пакети тук ви предлагат, платени са, някои може да се ги изтеглят и някой нам помогне да си наемете. Тук искам да обиждам да видите в идея, който пратки също. Да. Значи нямам представа, защо има следи, се отварят. След това. И това.